Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днеска, така, по нетрадиционен начин, първо ще започна предаването с това, че наближавайки 3000 зрители, искам наистина да помоля тази част от вас, които все още не сте се подписали за канала или тези, които за първи път се срещате с канала, не се колебайте, подпишете се за канала, натиснете камбанката, за да може да получавате уведомления, а също така харесвайте, коментирайте и разпространявайте видеоклиповете. А за тези от вас, които вече сте се записали на канала, знаете, че се мъчим всекидневно да правим някакъв такъв интересен преглед на нещата и събитията от деня. Днеска ще кажа едно мнение. Знаете, повечето от вас, че аз много не обръщам внимание на вътрешно-политическите си събития и на вътрешните събития в България, тъй като прекалено много българи има, които се занимават с, да кажем, селянията, която се случва в нашата държава. Истината е, че отражението на нашата държава е вследствие на това, че България оскотява и България се отдалечава от нормалния цивилизован свят. Още по-голямата истина е, че дори Европейския съюз все повече и повече заприличва на една огромна провинция, която е така... Знаете какво е, примерно, ако съпоставим централните хубави и лъскави части на един град и едно гето някъде в края. Колкото и да е тъжно, колкото и да е неправилно, политиката и политиците, които в момента управляват Европейския съюз, са политици, които нямат и хабер какво се случва, не знаят как да го направят. Още повече тях не ги интересува, тях единственото, което ги интересува, да заработват големите си заплати и да си живеят живота на тях и на техните близки. Само, че за мен е голямата болка, която вчера гледах по българската телевизия и днеска, което ме провокира да сложа този коментар на вътрешна тема, е аз наистина не ги разбирам тези фенове. Смисъл такъв, някакво да го драматизирам. Факт е, че голяма част от футболните запалянковци в България са хора, които ползват определен тип субстанти и определен тип стимуланти. Факт е, че голяма част от българските футболни запалянковци по принцип, ако са извън агитките, не са хора, които имат голямо и успешно реализиране в живота си. Факт е, че това са хора, които така се е стекала съдбата им, че те са отритнати от голяма част от полезните смислени неща в нашата държава и тези хора предимно имат своята, как да кажа, намират успокоение в това да са в големи групи с себеподобни фенове. Не искам да казвам, че може би Боби Михайлов не е виновен. Или пък БФС и така нататък. Но футбола нито ще ме нахрани, нито ще ме стопли, нито ще ми даде по-добър живот в България. Не мога да си представя, аз лично не мога да си представя, че съществува разумно същество изобщо където и да е в света, което не може да осъзнае, че държавата му е толкова бедна, че за него единственият проблем, заради който си заслужава ти да идеш да се сбиеш с органите на реда на тази държава, е това, че някакъв човек, който пие алкохол, управлява спорт, който е създаден за нискоинтелигентни хора, плюс момичета със съмнителна социална отговорност. Аз абсолютно не мога да си представя, че това нещо е реално. За мен е абсурд цялата тази ситуация, в която изпаднах и която трябваше да гледам. Пожари в София, разбити коли, разбити глави, сблъсъци, запалени коли. Изобщо не знам каква страст е това, че ти искаш да освободиш българския футбол, при положение, че дизела е 3 плюс лева, при положение, че тока
поскъпва. При положение, че водата поскъпва. При положение, че като ги гледах половината, 90% от те хора, които са в агитките, едва ли бабите им и дядовците им живеят добре. И според мен голяма част, може би, от тези фенове по-скоро биха отишли по насилствен начин да вземат пенсията на баба си и на дял си, за да си купат вещества, които да ги карат да бъдат хайп. И изобщо аз сидях и не можех да повярвам. Детските ли ни градини в България са добре? Тротуарите ли? Улиците ли? Булевардите ли? Кое е добре в България? Сидя и гледам, градският транспорт на София ли е добре с някакви стари очукани автобуси? Да не говорим за Пловдив, където има на централни места, където няма спирки. Това няма да се коментира, че всички градове изглеждат разкопани и са разбити тотално. Медицинското обслужване ли е добре? Че хората умираха допреди 2 години? Защо когато хората умираха в болниците? Хора, български граждани, наши са граждани, нечия баба, нечий дядо, умираха в болниците, на входовете на болниците като кучета. Вие помните ли го това нещо? Само допреди няколко години, допреди 2 години, и на нас не се обясняваше, че е някаква магическа сила. И че тази магическа сила отнема най-близките ни хора. Вие нормални ли сте? Аз не мога да разбера. Наистина, нямам идея. Ама това, че съдебната ни система ли е нормална? Имахме и ни кючета, и нито един прокурор не реши. После Милен Цветков ли случая завърши нормално? Онзи другия пък, дето също бяха му направили отцепката на около връстото, ли завърши нормално? Ферарио Спасов ли от преди няколко дни случая завърши нормално? Защо агресията ви ни изблика срещу това, което се случи с Ферарио Спасов? А вие отивате да правите нещо срещу някакви хора, които нямам думи. Ще ви дам само един пример. Австрия не се е била класирала на европейско първенство преди да направят домакинството с Швейцария заедно, когато го направиха. Помните ли? Мисля, че 12-та година ли? Кога беше? Помните ли, когато беше европейското първенство между Австрия и Швеция? Австрия до тогава не се е била класирала на европейско първенство и на световно. Те са един от най-малко играещите държави. Швейцария, хайде, те напоследък се класират поради това, че много чужденци играят. Швейцария също нямат футбол. Кой знае какъв футбол? И тези хора, погледнете как живеят държавите им. Какво представляват техните държави? Вие нормални ли сте? Аз това не мога да разбера. За мен това е ненормално нещо. Ние наистина да сме супер зле, супер бедни и вие да ми обяснявате, дори да си опитвате да искате някой да ви разбере. Ми, само едно нещо ще кажа. Всеки фен, който е против моето мнение, нека сам да се обърне и да погледне баба му и дядо му. Нека да отвори на баба си и да я пита: бабо, искам да ти видя якито, искам да ти видя обувките, искам да ти видя дрехите, искам да видя ти кога последен път си купила нова дрешка и нови обувки. Искам да идиш от тях и да ги питаш, да видиш колко стаи отопляват от апартамента си, колко градуса седи, на колко градуса живеят тези хора. Искам да идеш и да ги видиш как броят паричките си, какво имат в хладилника, дали имат богати трапези, какво ядат тези хора. Искам това да ви интересува. Аз не искам да ви интересува това дали Дан Чолечков, Емил Костадинов и Боя Михайлов се оправят, да се оправят. Аз съм казал, за мен българският футбол е приключил отдавна, няма смисъл изобщо да го гледам. Още повече, че и световният футбол е приключил. Дори за мен отдавна футбола вече е приключил като спорт. Защо? Защото просто това е нещо, с което някакви хора пират ини пари и правят машинации. Това е за мен. Формула 1. Окей, тя не е такъв спорт, но Формула 1. Приключи да бъде Формула 1. Някъде в нулевите години. Малко след Шумахер,
приключи да съществува Формула 1. Айде там 2010 година, някъде от след това, Формула 1 просто приключи да бъде спорт. Просто спортовете са така, приключват да бъдат спорт. Като искате толкова да има български футбол, като сте големи запалянковци, като сте големи фенове, отидете, откупете си отборите. Аз, ако съм голям фен и голям запалянко, така ще направя. Като съм фен на ЦСКА, на Левски, на Ботев, на Локто, ще откупа отбора, само че нямам кенти, само че нямам пари. Пак като си откупиш отбора, тогава ще казваш, аз искам това, аз искам онова и трето и четвърто. Като не са ти откупили отбора, ти като не плащаш социалните, като не плащаш осигуровките, колко от вас, феновете, които сте, имате работници ли, издържите и гледате семейства, или сте, повечето от вас сте на някакви службички, на някакви работи и гледате някой друг да ви даде заплатата. Да, вие си я изкарвате. Но ви защо мислите, че президентите са длъжни на някой или така нататък, или така нататък? Да го продадат. А кой да го продадат? В България няма сериозни фирми, в България няма бизнес, в България футбол не е място за създаване на футбол. Защо вие имате претенции, че България трябва да има различно място от това, което е в момента? Да, България, кое ни е наред в България, че ви искате футбола да ни е наред? Аз това са чуда. Вие излязли ли сте веднъж да почистите нещо, да облагородите, да създадете? Вас единственото нещо, което ви интересува е да чупите, да ломите, да трошите. От на кой парите ще го вземат това нещо? Нали ще го вземат пак от нас, те, които сме събирали данъци? И вие за това ли сте отишли? За да вредите на нас, които събираме данъци, искаме нашите градове да са по-хубави, да са по-оправени. Окей, аз съм съгласен. Бой Михайлов, Емо Костадинов, Данон Чулечков не са хубави, как да кажа, шефове на Българския футболен съюз. Може би малко повече пипат алкохола. Обаче това не би никога не би ми казало, никога не бих възащитил. Никога не бих възащитил. Това е. Не, че защитавам полицията, че ва е била. Обаче навсякъде по света е така. Навсякъде по света, когато ви отивате и трошите държавно имущество, полицаите ви въдворяват ред. Няма защо да се чудите, че тая хора са решили да се бият с вас. А ако вие сте били просто там и без да ги провокирате, сте решили да го правите. Друг е въпрос е политическата обстановка. Каква е. Друг е въпрос е, че вас ви манипулират. Друг е въпрос е, че сега на повечето от вас, които са ви огнени душите и сърцата, сега ще ви заведат и ни дела. И тази зима, като стане студеното и когато вие наистина трябва да излезете да протестирате, защото ще е гадно тази зима и че напролича още по-зле ситуацията социално, вие ще няма да ваше ва е страх, защото всичките ще сте с дела и всички ще сте по прокуратурите и всички ще мълчите и ще гледате долу в земята. Е, това е цялата работа. Е, затова ви направиха постановка. Е, затова Бойко Борисов, Дилян Певски, управляващата клика, вчера ви направиха постановка и вие като най-големите балмурници шарани, клъвнахте и отивахте и сплезахте в капана на властта. Това е което направиха те, за да могат те да продължават да взимат парите на бабите ви, на дядовците ви, на майките ви, да нямат лекарства. Това е истината. Това е истината. А вие не знам. Аз често ви казвам, ако вие види Ботев и Левски, вие представяте ли си го това, бе, хора? Феновете на Левски. Вие си представете. Аз е това само искам да се замислите. Феновете на Левски. Какъв идеал е изповядвал вашият патрон? Феновете на Ботев. Какъв идеал е изповядвал вашия патрон? Вие само замисляте ли се Ботев? Ботев да е жив днеска. В тая мизерия в държавата. Вие мислите ли, че Ботев и Левски ще си мръднат цървулите за футбола, бе, хора? Вие те момчета, които са били понад 25, 6, 7, 8 години, 30, 33 години, вие мислите ли, че те хора би им пукало, че има футбол, ако тези момчета с тези души, с тези сърца са били в момента са живи? Ми тях ще ги е срам от вас, че вие сте хора, които носите те символи. Тях ще ги е срам. Не знам, разбирате ли, духа не ми го побира като българин. Разбирате ли ма? Феновете, хайде, феновете на ЦСКА, те са ЦСКА, Централен спортен клуб на армията. Те не носят нищо.
Въпреки че армията е символ на, на защитата на народа, на голяма символика. Голяма символика. Да защитаваш народа. А ти отиваш и правиш обратното. С кое отиди да защитиш народа? С кое отиди ти да дадеш на този народ? Символиката, спортния клуб на армията, защитничката, на териториалната цялост, на суверенитета. Айде, че сега имаме един такъв министър на отбраната, дето и той един министър на отбраната, дето нямам думи. Ама вие, феновете, не го ли чувствате това вътре в душата и в сърцата си? Не го ли усещате кое е истината? Аз това не мога да разбера. Толкова ли ниско са ви паднали не знам, за мен това е оскотяване. За мен това не е човещина. Разбирате ли го правилно, момчета, дето сте отишли вчера колкото и да му малко хора да го гледат и може и да му опрекнат. Истината е, че ние имаме една държава, която е много зле и ние трябва да си оправим. Не футбола! Ние трябва да си оправим прокуратурата, хора. Защото закриват цели отрасли и цели райони се обезлюдяват. Цели семейства се разбиват. И цели, и момичета, и дичи... И дичи нямам думи. Нямам думи. А вие сте отишли... За на Боби Михайлов, Емил Костадинов и Данчо Лечков. А какво ви пука, бе? Какво ви пука за тези футболисти и за този футбол? Какво ви пука? Оставете ги точка по въпроса. Отидете кефетиса, има баскетбол, има волейбол, има това, има други неща. Кефетиса, гледайте хубавите неща. Подкрепайте хубавите спортове. Подкрепайте хубавата емоция. Престанете да се занимавате с глупости. Дайте на тази държава да дадем. Не да идим и да се борим за кухи каузи. Каузи, които не са наши. Не знам. Аз така ми се иска... Разбирате ли ма? Искаме се да живее в правова държава, да ви кажа честно. Нищо друго. Знаете ли, истината, скъпи приятели, че аз много пъти съм го казвал. Дали си беден или богат, това е усещане. Може да си милионер и да си беден. Може и да имаш 100 лева в джоба, но да се чувстваш властелина на света. Айде, с 10 лева. Но чувството за справедливост, чувството за закрила от държавата, чувството за достойно съществуване, това не е взето. Аз това искам да го върна. И на всички фенове не мога да им го разбера. Не искам да ги разбера. Кое от това ви взе на вас, Българския футболен съюз? Кое от това Българския футболен съюз ще ви върне на вас? Че вие сте достойни българи. Че вие сте честни българи. Че вие сте българи, които ако утре се случи нещо с вас и вашето семейство, ще има кой да ви закриля. Футболният съюз ли ще ви закриля? Футболният отбор ли ще дойде да ви закриля? Нямам думи. Нямам думи. Просто, наистина, под всякаква критика съм. Аз съм, не знам. Не знам. Това е, което исках да ви кажа. Аз искам да живея в нормална държава. Аз предпочитам български отбор 600 хиляди, да нямаме футбол, обаче да живеем като в Австрия. Е, това ви го казвам съвсем спокойно. Защото аз съм бил в Австрия и знам австрийците колко добре си живее. И мен изобщо не ме интересува, ако искате и футбол мога да нямам, и бокс мога да нямам, и штанги мога да нямам. И може нито един златен олимпийски медал не искам да имаме. Да, нито един златен олимпийски медал не искам да имам. Обаче искам българския народ да живее като в Австрия. Искам българските пенсионери да обикалят по круизъри. Искам българските баби и дядовци да си гледат внучетата. Искам българските жени да не се притесняват като родят, да бързат да се връщат на работа. Искам да имат нормални майчества и да си гледат децата. Искам в българските болници да е топло и светло. Искам храната в българските болници да не е круасан, сандвич и хляб. Искам да няма отровени деца в детските градини заради кофти храна. Искам ремонтите да стават за някакви часове, а не за години. Това искам аз. Майната му, извинявам се, голяма работа, че нямаме футбол, баскетбол, волейбол и други подобни неща. Аз искам да живеем добре. Аз искам да живеем нормално. Аз не искам в България да се карат 30 годишни бараки по улиците.
Аз не искам като си на светофара и отпреде да си песе, гробници и всичките да лъхат на дизел и да пушат и да са в окаяно състояние. Аз не искам да убиват хора по улиците, най-различни, които взимат наркотици, алкохол и са в святка с 200-300 по затвор, вътре в градовете. И като се блъстат и полицая за 10 лева ще тича да му правим и тани. Аз не го искам това. И това нещо бих дал. Всичките златни медали на света това нещо да се прекрати. Аз искам да живея като в Австрия. Като в Швейцария. Защото аз ще ви кажа само едно нещо. И съм го казвал и друг път. Ако това изобщо твърди да достигне до някакви футболни фенове. Няма един закон. Аз съм си правил труда. Един закон в последните 15 или 20 години, който да е прият в помощ на българския гражданин. Всичките закони са прияти против нас, българите. А вие ще ми отивате и ще ми стъчкувате и ще се биете с полицията и ще правите изолуми заради футбол. Айде! Нямам думи. Извинявам се много, че така емоционално, но наистина днеска бях много набрал и наистина, скъпи приятели, и вие фенове, трябва да го промените. Сега, от събитията на деня на фронта, може да се каже, че Русия постига оперативни успехи. Доста така сериозен ден за руската армия по фронтовата линия. Емоционално и така се получава понякога. И така, Херсонско направление остават все още сложните казуси, които руската армия има да решава. Но личи си, че сега днес украинската страна пускала серия от клипове, в които прави атаки в дълбочина на фронтовата линия. Момент, само секунда. Така, пуска кадри, в които украинската страна демонстрира серия от удари, да кажем примерно ето тази дъга. Като ги представяше за успешни удари в близкия тил на руската армия, която е разположена тук. Само, че голяма част от телеграм каналите бързо ги разпространиха, но идеята каква е, аз не си губих времето, тъй като абсолютно всички клипове бяха от съмнителен период от време. Изобщо на мен лично не ми приличаха от днескашна дата. И една хубава зеленина, едни хубави красиви кадри с почти разцъфнали дръвчета. По-скоро кадрите бяха нещо от порядъка на, да кажем, пролетният етап от сражението. Аз ги приемам за чиста пропаганда, която имат за цел в информационното поле да създаде успешност на това направление. Иначе руснаците продължават да демонстрират кадри с удари по с авиация и артилерия по самите места, където се събират ВСУ. Оттам отиваме нагоре, поработено интересно нещо се случват нещата. Руските формирования в момента дадоха отново, те бяха върнали до тук тази позиция, бяха върнали ето до тук позициите. С днескашна дата украинците успяха да ги пробият и да изместят линията на фронта, отново да се върнат до тук. Тоест, едно нещо, което сме го гледали няколко пъти, е, че в ето тази празнина, украинците и руснаците си разменят многократно ролите. Сега има опити и ето тук да се опият, да се вклинат. За сега колко са успешни и колко не са успешни, не знам. Но като цяло в момента върват атаки на украинската страна. Тук, тук и тук. Това е, което можем да кажем. Руските формирования за сега ги посрещат. Сега много хора приначават едва ли не, това се опитват да го продадат като успех,
Но истината е, че това нещо си беше и преди си беше успешно. Помните си, украинците дори бяха стигнали до тук, бяха елиминирани една група, която се беше опитала да се захвани тук. Така че това нещо сме го гледали от доста преди време. Сега естествено докараха свежи сили. Украинците нормално е първите няколко седмици до месец да натискат. Иначе на Вербове продължават битките в този квадрат. Предимно руснаците работят с дронове, като не впрягат много жива сила като цяло. От тук отиваме на следващото направление Угледар. Угледар се интензив, така по-интензивно започнаха да работят тежка техника, танкове от скрити позиции на разстояние. Сега не мога да не знам в коя посока работят. Дали работят по тук, опа, дали работят по тези укреп райони, които са тук по лесополосите, или работят в тази посока, но като цяло се забелязва интензивни действия от страна на руска тежка техника в района. Кадрите иначе буквално от местата са, че хората, които се занимават, относително спокойно е на по-предните позиции, което показва, че украинската страна тук за сега не е предприела никакви действия и по-скоро седи и очаква атаките на руската страна. Иначе от Новомихайловка днес, скъпи приятели, изключително много кадри. Аз ви казах, че руснаците имат изключително нездравословен, ето това са първите кадри от Новомихайловка, изключително нездравословен интерес към Новомихайловка. Виждате първи кадри, сега това са втори кадри от подстъпите към Новомихайловка. Виждате фосфорни снаряди, фосфор, такива запалителни снаряди атакуват руските формирования. Изобщо като цяло днеска започват доста тежки интензивни действия от страна на руската армия по позициите на ВСУ в около и в Новомихайловка. Очевадно е, че предстоящия штурм идва. Това са пък ракета ЛМАУР, която се навежда право в целта също от района. Така че виждате, интензивните бойни действия тепърва започват да ставаме свидетели. Като цяло, зоната, за която руснаците имат така нездравословен интерес, както обичам да казвам, е ето тази част. Така че очакваме в скоро време, може би ще очакваме опити за влизане. Въпреки че първите кадри от бомбардировката, които бяха от покрайнините, е в тази зона. В общи линии, това, което може да кажем, отиваме на следващото направление, а именно Авдиевка. Няколко интересни неща първо се случват. Атаката в посока Пески продължава от страна на украинските формирования. Те продължават да натискат в тази посока. Руснаците съответно са ги пресрещнали и за сега са ги спряли. Ето тук са ги спряли ето на този подстъп, но по-интересното е, че руските части от няколко дни направиха една маневра и в момента захванаха ето тази зона. И по този начин в момента това, което го бяхме говорили преди, че руските формирования ще се опитат да хванат в капан тези формирования. За сега втората вълна от украински войници в момента се опитват да парират тази атака, така че ще видим сега дали ще тази атака ще се наложи да я върнат хората или ще продължат да се двете групировки да се бият на този фланг. Иначе като цяло започваме с Авдиевка, изключително интересни информации днес в рамките на деня. Много видеокадри от опити на руската армия да стигне до Северне. Използват се така наречените шехет мобили,
В случая, виждате, МТЛБ-та, преди време някой ми беше питал, ма как така остават МТЛБ-тата? Така ги оставяте, видяхте. Използвате МТЛБ-тата с цел да пробият загражденията на украинската страна. Ето го изоставяне. Вижте, дето ви казвам, че използват подбита техника, за да си правят укреп район. Ето как изглежда подбита техника, създаден укреп район. Ето така, понякога се налага да насипиш с бойна техника някъде нещо, за да направят укреп район. В случая обаче, по-важното беше, че руснаците изпратиха МТЛБ Камикадзе, което трябваше да стигне до украинските позиции, но МТЛБ-то настъпи, мина и се взриви. Ето го кадъра. Изключително неуспешна атака. Но от друга страна, това пък не отчая руските части и руснаците решиха, че трябва да го продължат това нещо и решиха да продължават с атаките, които да... Момент. Решиха да продължат с атаките и към края на деня... Пак, ето, виждате, втори опит, техниката вече пуши и отново взрив. Сега ще се върна на картата, за да ви покажа за какво става въпрос. Идеята е, че ето тук по тази лесополоса. Няма си на представа защо решиха така да го направим, но няма значение. От тук отиваме на следващата посока. Следващата посока, скъпи приятели, е промишлената зона, южния обход. В момента това, което можем да кажем е, че голяма част от зоната е под контрол на руските формирования. А именно в момента към предаването днеска, ето това със сигурност е под контрол на руснаците. Сега, кадрите, които дойдоха днеска са ето тук украинците атакуват руски позиции, които са ето тук, т.е. руснаци войни, които са в тази зона. Сега, според някои източници, този път вече е прирязан, като имайте в предвид, че този път е много важен, защото от тук е така се е минавало и от тук отива към снабдяване на тук си личи в гората тази система от защита. Така че този път, в момента в който се пререже този път, за тези формирования, които са ето тук в тези защитни линии, не знам дали ще се вижда при вас, но ето тук има защитни линии, които са изградени като защитна система, формированията, които се намират тук от страна на ВСУ, ще има много, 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 много трудно. Иначе има кадри отново за работа от работа на руските части вътре в самият град. Ето, отново, танк штурмува позициите. Клиповете са така, клипа е доста интересен. Танкът влиза почти навътре в промзоната, почти от упор стреля по сгради, после си излиза и така нататък. И така нататък. Като цяло, беше показана доста успешна мисия. Другите кадри, които идват от Авдиевка, е дежурните фабове по жилищен квартал номер 9. Виждате, аз лично се чуда защо толкова сериозно не работят по огледар, което показва, че руснаците за сега нямат толкова голям, не има толкова важен като приоритет самия огледар. По-скоро тук е по-важната част на Авдиевка. Днеска 24-7 руската авиация наистина работи доста сериозно в огледарско направление. Като цяло този пробив, ако се реализира, ето тук, където ви говоря за позициите, виждат се ясно пътя, който идва пътя за снабдяването и се вижда ясно траншената система. Ето е цялата защитна система, която е на ВСУ изградена именно по този път на снабдяване. И този път на снабдяване в момента е, се казва, че почти заплашен да бъде отрязан. Отрежат ли го? Край. Другото, което е днеска,
изключително интересно се получава около промишлената зона. Сега аз, между другото, забравих картата, но мисля, че е време да я апдейтим, така да се каже. Сега ще се... това е украинската част на картата. По-скоро на нас не трябва руската част. Ще я направя така, по-скромно да бъде, без да се опитвам да я правя кой знае колко... Утре може би ще я направя малко по-добре, но в общи линии ето това е картата към този етап. Сега, това, което се казва от голяма част от голяма част от военните кореспонденти е, че има вероятност, руските формирования да са се закрепили ето в тази част. Или с други думи казано, в момента наистина първо върват атаки на тука, и към ето тези леспуси. Второ, пресинга е почти целодневен в ето тези направления. Като цяло говори се за опити за захващане на тази част от ЖП здания. Да видим, изключително тежко и трудно е тука и за двете страни, но тактиката на руснаците, която е абсолютно идентична с тази на Весело долу на Работино, в малки бойни групи, прикривани от тежка техника и от авиация, от FPV дронове, успяват да промият за сега отбраната. Да, им дават се жертви, но за сега ситуацията, да кажем, се развива в полза на руската страна. Иначе днеска трябва наистина да апдейтим картата. Защо? Защото се съобщава за пробив също и тука и може да се каже, че руската страна успява да отвоюва ето този плац и в момента руснаците са на път да направят нещо, което съм го говорил отдавна, а именно да затворят и ето тази част, която ще им даде изключително голямо превъзходство при разпределяне на фронтовата линия. Аз, между другото, очаквам съвсем скоро, след като затворят тази част и установят контрол ето над тези укреп райони тук, лека по лека да тръгнат да взимат тези лесополси, с които да напредват нагоре. Същото нещо очаквам и тук, след като вземат ето този контрол от ЖП-то, който ще е изключително важен за руската страна. Вече от тук нататък свободата да работят по тази лесополоса и по тази лесополоса ще им даде изключително голяма свобода на действие и натиск върху защитата на украинците. Само погледнете, ако трябва реално да го погледнем, аз ви го рисувах онзи ден. Мисля, че много добре обяснихме всичко. Ето го какво би представлявало, ако руснаците успеят възможно най-бързо да вземат ето тази част и в стрелкички с атаки. Първо, имате и тук опити за атака, и тук опити за атака, и тук опити за атака. След това имате и тук опити за атака, тук опити за атака и тук. Така че във всеки един момент руската страна ще може спокойно да си затваря позициите и да прави това, което го прави много добре. Айме едно, вие знаете тази тактиката. Един напред, един напред. После имате един отстрани и пак напред, и пак напред. И пак отстрани, и пак напред, и пак напред. Така, ако помните, взимаха квартал за квартал, квартал за квартал. В момента го правят абсолютно същото и тук. Виждате, разчистиха си, разчистват лека по лека предните позиции и правят абсолютно същата тактика в момента, прилагат и тук. Така че оперативно може да се каже, че руснаците в момента имат оперативната инициатива в цялото направление. От тук отиваме на север, под Клещиевка, то по-скоро
ожесточените боеве си тук, си продължават. Отиваме на Богданивка. Натиска на Богданивка се засилва и с днескашна дата вече със сигурност казвам, че руските формирования са влезнали в Богданивка, защото има кадри от сблъсъци в тази част на населеното място. Така че може да се каже, че руснаците подхващат Богданивка. Те вчерашния ден по-високата част тук на БР са бяха измъкнали и сега в момента, не знам дали така слизат или от тук идват, но в момента разгръщат зачистването на Богданивка. Така че украинските формирования тук най-вероятно ще се посипи отбраната и да видим дали ще успеят да докарат някакви подразделения за да блокират този успех. Другото нещо, което е днеска на спиране, руските формирования успяват да влезат в селско-стопанския двор. Може да се каже, че за сега тече процес, в който се опитват да зачистят последната част на самото населено място. Оттам отиваме на север. Штурм. Днеска правят също така штурмове руските формирования. Правят штурмове ето тук на тази част от укреп районите на украинската страна. Така че със сигурност и тук напрежението нараства. Така ще има динамика. Тези дни ще гледаме динамиката и за едните, и за другите. Да видим дали украинците ще успеят да отбият тези атаки. Нагоре, нагоре. Да, Купянск. Купянск на Купянско направление. Тук Киселивка е Котляровка. Ситуацията вече започва да добива своят, как да кажа, започва да изкристализира. Защо? Защото руските формирования навлизат в Иванивка. Днеска от две посоки навлизат към Иванивка. А украинците днеска официално се казва, че част от формированията се изтеглили в Степова Новоселивка. Така че най-вероятно, скъпи приятели, ще видим падане на Иванивка в рамките на тази седмица или началото на другата, което ще отвори вече, ако това нещо се случи, ще отвори примерно, си го представете ето така, нагоре не знам точно как ще го приключат фронта, дали ще е така или така, не знам, но все пак си представете, че тук този път ще бъде подложен под натиск на руските формирования и ще могат руснаците да тръгнат да правят обход на Киселивка. Това е което може да кажем от фронтовата линия като цяло за днеска. Доста така успешен от оперативна дейност ден. Сега, следващите неща, които следват, скъп приятели, първо малко смешки, мисля, че трябваше да пуснем. Ето, това съм аз, когато се опитвам да ви чертая на картата и да ви обяснявам какво се случва. Ето, така го правя и аз. Днес съм се смял толкова много. Така, иначе, нека нещо красиво да пуснем днеска. Не знам дали беше то. Да, това е Мис Русия, която на конкурса Мис Селена излезе с тоалет, сшит специално за церемонията. Казва се Кралицата Лебед. Представяш руските, как да кажа, майсторство на този тип шивици ли, не го знам, доста красив и доста добре изглеждащ. Изобщо в залата хората свиркаха, много аплодираха, няма нищо общо с поведението на политиците. В общи линии това е. И така, започваме обаче с следващите неща, малките новинки, с които обичаме да приключваме деня. И така, днес ще се опитам да ще се постарая да бъдат набързо малките новинки. Първата новинка е от Reuters. В нея става въпрос за дупката на германския бюджет. Наложи спирането
за обсъждането на законопроект за помощ на Украина. Тоест, виждате, немците решават, че на този етап за 24-та година бюджетната комисия на Германия спря окончателно дискусията за проекто бюджета за 24-та година, след като реши решението на Конституционния съд хвърли преговорите в хаос. Говори се за дефицит от 60 милиарда, които имат, и на фона на те 8 милиарда, които трябва да дадат на Украина, някакси нещата не им се получават на тези, които искат да помагат на Украина. Следващата статия от деня е Washington Post, Wall Street Journal. Време е да спрем с магическото мислене за поражението на Русия. Бившият офицер от американското разузнаване Юджиан Румър заявява, че контранастъплението не е довело до пробив, който да даде на Киев силна преговорна позиция в двупартийната подкрепа на Украина пред Съединените щати. Няма признаци на фронтовата линия, че Русия губи войната на изтощение. Руската икономика пострада, но не се усеща. Хватката на Путин върху властта парадоксално се засилва. Казва, че Путин си е успял да си вземе държавата, че хората го подкрепят, че елита е успял да го консолидира, че дори бунта на Пригожин не е успял да мине. Така че казва се в статията, че глобалния юг е решил да подкрепи Русия, и не само финансово, но и вече някои държави, най-вероятно се говори за Корея, са решили да дадат в смисъл снаряди и въоръжения, нещо, което беше немислимо в началото на конфликта. Иначе най-интересното, Байден от Белия дом, това е факсимилието, с което се потвърждава, че Байден е подписал временния законопроект на правителството на САЩ, който не се включва помощи за Украина и Израел близко. Такива дългосрочни помощи, което показва, че американската страна няма за сега да прави такъв тип законопроект. Два много интересни материала за Зеленски. Зеленски признава, че без западната помощ въоръжените сили на Украина ще започнат да отстъпват. Украинският президент директно заяви, че Западът лишава Украина от внимание на фона на израелско-палестинския конфликт. Също така той казва, че лишаването на украинските части от 155-мм артилерийски снаряди ще се окаже фатално, че съвсем скоро нищо чудно да видим руските части по традиционни украински улици. Майдана, също в Bloomberg, само че няма, ще използвам тази снимка, в Bloomberg също се говори за това, че Зеленски е споделил, че се страхува от проруски Майдан, който се казва Майдан номер 3. Общо взето Майдана през 2004 година, 2014 и сега 2024 година се очаква Майдан номер 3. Майданът за тях е преврат, така че операцията е ясна, каза украинският президент. Тук има интересни неща в тази статия. Също така се казва, че и залужни в статията автора разсъждава, дали залужни биха го приели като Майдан или опит на Зеленски да обясни, че залужни е част от проруската кампания срещу него. Много интересни неща като цяло. Сега една малко любопитна информация. Дядо Чудо успява да продаде билети, така да се каже, входове за събитието, на което Си Дзелпин чете тези думи. Успя да ги продава за по 2000 долара. Това се пише в материал на New York Post. New York Times, извинявам се. New York Times също така обяснява, че VIP хората в тази среща са плащали по 40 000 долара. Това са собствени шефовете на Apple, Pfizer, Nike, FedEx, Boeing, също така и Илон Мъск, който има снимка с Си Дзелпин. Така че дядо Чудо успя да осребри тази среща на Си Дзелпин. Аз пак ви казах вчера, че тази среща тя не беше държавно ниво, тя беше на ниво бизнес.
Следващото новина е това младо уче, което казва, че едва 41 000 мъже са се опитали да избягат от мобилизацията в Украина и едва 20 000 са успели. Самия той обяснява всичките суми, които е плащал от $92 до $1000, които се им е било нужно, за да се измъкнат от ситуацията в BBC. Така че ситуацията за следващата вълна мобилизация става се по-зле и се по-зле. Wall Street Journal днеска отново казва, че Европейския съюз няма да може да замени американската помощ за Украина и че Европейския съюз няма сили да продължи по същото темпо да подкрепи Украина през 2024 година. Не само, че на Европейския съюз му свършват силите, но и американците, ако се откажат, ептен ще му е трудно на Европейския съюз, т.е. леко отрезняване от страна на американските медии. Последната новинка от пресата е, вижте за какво става въпрос, руските цифри за ефективността на руските цифри за продажба на горива показват, че не работят западните санкции. Няма как да работят, когато самите те си мислят автоматично начини как да заобикалят собствените си санкции. Просто Запада без Русия не може. Това е истината. И последното нещо, един видеоматериал от BBC. Съжалявам, че нямам време за да го отчетем хубаво, но британските медиа BBC твърди, че израелските сили за самоотбрана манипулират доказателствата и обвиняват Хамас в военните престъпления. BBC наистина започнаха да се съмняват в това, което казват израелците. Знаете, от няколко дни медиите казват, че западни медии казват, че израелското командване не им дава да снимат всичко каквото искат. Също така, виждате, показват улики, които доказват, че най-вероятно нещо не е така, както е. И голямата издънка беше станала онзи ден в болницата, когато се показваха списък на заложници и на това и на онова. И накрая се оказа, че показват някакви календари, трето и четвърто. И пак казваме, всички медии са единодушни, че не пускат никъде, не пускат да се говори свободно и нормално. Това е. Ето, виждате, автоматите са тук с безпълнители, с пълнители и така нататък. Изобщо като цяло, западните държави под натиска над собственото си население ще стигнат до извода, че нещо има гниво тук. И така, скъпи приятели, в общи линии това беше. Съжалявам така за лирическото отклонение в началото. Видеото стана твърде дълго. Сега ви пожелавам хубаво, спокойно. С уикенд. Чао, чао. Ще се видим утре. Чао.